Хей, здравейте приятели! Аз съм Айхани Инфая. Има толкова много неща в света, които хората все още не са виждали. Нали, много е странно. Вие сте на 30 годишна възраст и все още има неща, които не сте виждали. Но много малък процент от хората се сещат за това. Много малък процент от хората всъщност осъзнават това. Но днес в това видео ще споделя с вас за неща, които даже аз за първи път ги виждам. В този видеоклип ще научите и ще видите животни, които са мутирали под една или друга форма, и също така ще видите животни, които се раждат така по природа. Това е много странно, но и много интересно, приятели. И нека, преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас за моята Viber група. Тук споделям много интересна информация, много интересни факти всеки ден. И плюс това вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И всичко това, приятели, е напълно безплатно. Линк към групата ще поставя долу в коментарите. И също така искам да ви помоля за нещо много важно, приятели. Ако на края на видеоклипа сте сметнали, че видеоклипът ви е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар, но най-важното от всичко, приятели, е абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате първи известия за моите нови YouTube видеа. Това малко действие, тази малка помощ от ваша страна помага както на мен, така и на моят канал и на моите видеа да се препоръчват все повече и повече от алгоритъма на YouTube. Което какво означава, приятели? По-качествени видеа, по-интересни факти и още много хубав контент, който ви очаква само и единствено вас. Но именно за да получавате известия за тези видеа, вие трябва да сте абонирани с камбанка. Благодаря ви, приятели, и нека да започнем видеоклипа. Приятно гледане! Има около 9 милиона вида животни на нашата планета. Знаем главно за лъвове, тигри, мечки и други живи същества. Но ако се заровите малко по-дълбоко, може и да бъдете изненадани. Какви други мистериозни животни има в дивата природа? Бих искал да представя на вашето внимание много редки и невероятни създания на нашата планета, за които дори не сте подозирали, че съществуват. Някой от вас знаел ли за съществуването на такива необичайни на външен вид папагали? Имената им са къдрави или вълнообразни. Имат много рядка мутация с рецесивен тип наследяване. Вероятно уврежда гена, който контролира растежа на перата. Поради това при този вид птици растат прекомерно много пера. През целия си живот те стават много дълги и започват да се къдрят. Животът на тези папагали е много кратък. Те рядко доживяват до една година. Причината е невъзможността на самата птица да осигури необходимите хранителни вещества и растежа на оперението и текущите нужди на тялото и перата. Настъпва момент, когато папагала не вижда добре заради своите гъсти пера, но не може по никакъв начин да се постригват, тъй като има известни смъртни случаи. Да, това са петли, просто са от друга порода. Те са изцяло черни, имат черни лапи, черен клюн, черни очи и всички вътрешности им са черни. Нека да не забравим, че месото им също е черно. Те се отглеждат основно в Индонезия, но не се доставят до други държави заради широко известният птичи грип. Тяхната порода е толкова рядка, че едно малко пиле в Индонезия струва около $200, а цената извън нея би достигнала до няколко хиляди $. Те изглеждат така, сякаш не са от птицеферма, а от фотошоп. И въпреки това, техният цвят е напълно натурален. Такъв цвят в никакъв случай не се получава от факта, че те се оцветяват или поливат с мастило. Просто самата природа ги е създала такива. Също те снасят и черни яйца. Всички сме чували за съседа на всички нюйоркчани, който скача в червено син костюм от сграда на сграда. Невероятно, но на нашата планета има гущер, който е много подобен на цвета на Спайдермен. Главата на раменете и шията са ярко лилави или по-скоро червени, докато останалата част от тялото е тъмно синя на цвят. Уникалното личуго обитава териториите на Африка. Основно се намира в Кения и Танзания. Разбира се, там няма небостъргачи, но това не пречи на създанието да скача от храсти
на храсти и да копират движенията на Спайдермен в търсене на най-доброто място. Гущерите са много спокойни и масово се вземат за домашни любимци. Лесно се опитомяват и са много послушни, но това изисква постоянно поддържане на комфортна температура за гущера и специална балансирана диета. Това животно е невероятно на външен вид. Това е патагонски заек. От външният му вид до неговите навици. Нека да започнем с факта, че най-близките роднини на патагонския заек не са зайците, а морските свинчета. Но всъщност външният вид на животното е много странно. Има значителни мутации в ушите и лапите на заека. Общият вид прилича на чупакабра. Изглежда на смесица от абсурди. Патагонският заек се нарежда на 4-то място в списъка на най-големите гризачи на нашата планета. Тежи до 16 кг и обитава основно териториите на Южна Америка. Спокойно се разхожда из поляните, основно се храни с трева и своите изпражнения, като най-често своите, така и тези на другите. Да, това е малко стряскащ факт, но доста забавен. Факт е, че 70% от неговата диета е изключително растителна. Тя е пълна с фибри, които са трудни за храносмилане дори за древоопасните животни. Това е доста специално и необичайно насекомо, което прилича на малко същество с изпъкнали черни очи и пухкави вежди. Прилича на снежно-бял пудел. Тези космати насекоми се отличават с повишено окосмяване на лапите и крилата. Насекомото предизвиква смесени чувства, като в същото време и хипнотизира, изненадва и плаши. Това невероятно създание за първи път се е появило като пеперуда, изцяло покрита с бял пух, който в същото време предпазва насекомото от студа. Шарените кесенови антени украсяват големите му тъмни очи. Насекомото не може да се задържи във въздуха твърде дълго. Може би тялото му е тежко за чести полети, така че той може да лети само от време на време на кратки разстояния. В момента сме на половината от целият видеоклип. Ако все още не сте лайкнали, не сте коментирали или не сте се абонирали с камбанка, бих следвал да го направите, тъй като ви очакват още много интересни видеа, приятели. Нека да продължим. Вижте това странно прасе с дълги мустаци в устната част. Сякаш е пуснало брада. Твърди се, че те живеят в Малайския полуостров, Борнео, Суматри и островите в съседство от тях. Животното е едно от най-важните източници за прехранване за местното население. Местните се намират близо до границите на миграционните му пътища и без много усилия набавят необходимото количество месо. Животните основно обитават мангровите гори, също и тропическите първични и вторични гори. Това прасе е всеядно. Храни се с земни червеи и сочни растения. Тази порода безроги овце идва от Англия. Вижте само колко са красиви. Тази порода е резултат от кръстосването на различни видове овце. Те са месоядни и се характеризират със силно телосложение. Главата и краката им са черни, а останалата част от вълненото тяло е предимно оранжево на цвят. Считат се за едни от най-продуктивните, благодарение на което са придобили и популярност сред овцевъдите по целия свят. Овните от тази порода се адаптират към всеки климат на местообитание. Добре запазват раждаемостта при благоприятни външни условия. Това са особен вид змии с необичайни белези по кожата. Те наскоро са обиколили интернет, тъй като змиите са привлекли огромно внимание. Цялата им прелест се крие в необичайният им цвят. Змията изглежда покрита с жълти емотиконки. Също така тя има необичайен цвят, но вида на това животно е особено поразително. Върху него ясно могат да се видят лица. Този вид змия се е получила в следствие от мутация, които се срещат естествено, но в дивата природа това е много малко вероятно да се види. Понякога изглежда, че тези същества не са от нашата планета. Вижте колко невероятно изглеждат. Най-близките роднини на това животно са носорозите и конете. Колкото и да е странно, те нямат нищо общо с слоновете. Наричат се тапири. Това са горски животни. Въпреки това, те живеят в близост до водоеми, или по-точно водата е средство за оцеляване за тях. С помощта на хобота си, тапирите събират не само храна и плодове от дърветата, но и водорасли от дъното. Те могат да задържат дъха си под вода от половин до 1 минута. Тази способност помага да избегнат хищниците, такива като тигри или леопарди. Тапирите бягат доста бързо, но все пак са по-бавни от вида на котките. Следователно те предпочитат да прекарват
по-голямата част от времето си във водата, за да могат да избегнат своите преследвачи, а необичайният им свят им помага в оцеляването. Черно-белият свят нарушава линиите на тялото на котките. Другите животни не разбират, че това е живо същество, хищник, но в крайна сметка, когато тапирът не може да се отърви от хищника, те си имат и защитни удари. Това невероятно създание прилича отчасти на змия и гущер. Те живеят в източна Австралия, както в топлия крайбрежен климат, така и в прохладните планини. Именно там те са най-активни и се хранят с малки насекоми. В топлите австралийски райони женските снасят яйца, а в студените носят потомството си в матката до раждането. След като са наблюдавали потомството на влечугите в студените области, експертите са записали как женската първо снася 3 яйца и чак след няколко седмици ражда живо малко. Авторите на изследването обясняват, това са желанието да увеличат шансовете за получаване на потомство, гарантирано да отгледат малките си. Така и в ранна детска възраст рискуват да бъдат нападнати от хищници. Този вид магаре е едно от най-редките породи магарета. През 2014 година те са станали широко популярни по целия свят. В световен мащаб те са малко над 200 подобни вида. Заради характерният си външен вид те се наричат още мамутни магарета, тъй като имат впечатляващ размер и гъста козина. Козината им често достига до земята. Много собственици, които притежават подобни магарета, предпочитат редовно да си ги постригват, тъй като е много сложно да се грижат за космите по корема, носа и очите. Те имат бели петна, а останалата част от цвета се комбинира с преходи от тъмно червено до тъмно кафяво. Около 90% от всички магарета живеят във Франция, останалите се държат главно в зоологическите градини. Сориамска пипа. Това е вид жаба, която може да се намери във водите на река Амазонка. Уникалната жаба е в състояние да роди цяло потомство точно на гърба си в продължение на почти 3 месеца. Тънкото изплеснато тяло прилича на остряло листо от дърво. Сориамската жаба основно се намира в топли кални резервоари без силно течение. След чифтосването, бъдещата майка потъва на дъното и износва готовите за развитие яйца точно на гърба си. Мъжката играе важна роля в това действие. Той равномерно разпределя яйцата върху задната част на женската. Външната му част е покрита с здрава мембрана, която изпълнява защитна функция. Намирайки се в тялото на майката, ембрионите получават всички нужни хранителни вещества, необходими за тяхното развитие. След 12 седмици грижа от майката, зърната правят пробив и излизат във водния свят. За колко тези животни знаехте и за колко не? Предполагам, че по-голям процент от вас не са знаели за по-голям процент от животните. Не така, приятели? Но все пак бих искал да чуя и да видя вашето мнение долу под този видеоклип в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. И ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Но най-важното е абониране с камбанка. Именно вие ще получавате известия първи за моите нови YouTube видеа. Това помага първи да научавате за моите интересни видеа, когато ги качам. Но още по-важното е, че вие ще имате достъп и до моята Viber група. Линк към моята Viber група ще е долу в коментарите, приятели. Членството ви е напълно безплатно. Както знаете, качвам много интересни факти, много интересни статии всеки ден, като членството е напълно безплатно. И, приятели, благодаря ви отново за отделеното време. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за много интересни предходни видеа, които съм сигурен, че бихте искали да ги видите. Желая ви приятно гледане, приятели, и до скоро!